Значи, нали мислите, че сте някакви много големи Pokemon Go фенове? Вижте ето този. Той играе. Той е един по-възрастен дядо, дето колелото му държи 64 телефона. И ето две снимки от него, отпред и отзад. Тук 64 телефона и играе Pokemon Go. На едно колело 64 телефона. Това е на друго ниво от само... На доста друго ниво от само всички други на един телефон, дето вървят насякъде. Този го взе на другото ниво. Значи тук Шен Шон Ун, един от Тайланд, Pokemon Go Grandpa, това го наричат. Значи те го наричат колелото му Peacock. Тази птица с всички тези тази с голямата опашка и много елегантна. И тук е някаква реклама. Шен почна... Не. Те го намериха в 2018 след снимка от него, дето го показва с 11 телефона, дето играе. И след това, на другата година, той сложи още повече телефони. И в 2019 той използваше 45 смартфона. И той отиваше навсякъде. В 2018 Шен беше в интервю и им каза, че той почна да играе Pokemon Go след когато внукът му каза за него. И той първо почваше, нали, само от тези рядките покемони да еволюира някои хора и почти никога не беше в Raids и Gym Battles. И после... Да, това е цялата статия. Тук са някакви реклами. Това е цялата статия. Не е толкова дълго, ама този бил взе на доста друго ниво. С 64 телефона на едно колело. И той е... Ама въпрос, дето имам е... Дали някакви правила така не разваля с толкова много телефони и как вижда през тях. Така, че, например, има ли някакви проблеми, колко му струваше, само тези въпроси ми идват. Това е краят на видеото и ще видя до друг път на Тервочо. Чао от мен!